тези. Вероятността, този фонд реално да купува за мен клоника нула. Винаги ще се намеря достатъчно купувачи, било от настоящи пазарни участници, било от други, които с огромно желание биха купили такива огромни блокове. Естествено, че този фонд дори няма нужда да бъде и в тежест на държавния бюджет. Държавният поземлен фонд има достатъчно земя, тя винаги може част от тази земя да бъде продадена, да бъде капитализиран с тези средства, за да може именно той да участва на този пазар. Естествено, че всички тези детайли, които са пускани на такова обединение, трябва да бъдат добре прецизирани. Какво се случва с физически блок, с един парцел, който пада два физически блока, какво става с полските пътища, с сключените договори за наем, аренда. Но това са детайли, които определено имат някакво решение. Така ние се даваме ясна сметка, че след толкова години, в които така фетишизирахме собственост на земята в реални граници, една такава идея да се колективизираме обратно може да скандализира дори обществото, но нека го кажем по друг начин. Обединението прави силата. И това ще бъде един тест, своеобразен тест за развитие на гражданското общество. Ако ние вече прагматично в следващите години седем реално сметка, ще трябва да загърбим миналото и ако искаме да имаме модерно земеделие, това е начинът. Защото, окей, земеделието има много проблеми, няма смисъл да ги цитираме още веднъж. Но един от факторите за тези проблеми е именно, че земеделските производители нито могат да планират своя сигбооборот, камо ли да мислят за инвестиции в мелиорациите с така наречената комасация на ниво ползване. Защото те тази година ще нямат тая земя. Те не знаят до година дали ще нямат. Така че, за да имаме модерно земеделие, за да произвеждаме качествена пшеница, която е съпоставима с немската, италианската, която със сигурност ние можем да го произвеждаме, всички вие добре знаете, че за това трябва инвестиции в земеделието, съответните торове, препарати, съответния сибооборот, мелиорации. А всичко това да се случи, земеделски производител трябва да има сигурност. А за да има сигурност, той трябва да ползва земята, която е негова, т.е. окупнени парцели, или да сключва договори за аренда, било за 10 или 15 години, за да може да повиши ефективността на неговото земеделие. Какво смятаме, че може да случи в реален план следващите няколко години? Съвсем, така ние сме дали една визия за един екшън план, наричаме го оптимистичен, защото за нас той е твърде оптимистичен. А именно, следващите две години, нека да започне една активна дискусия, една кампания, в която всички ние, които сме професионалисти в този сектор, чрез медиите, нека да фокусираме вниманието си именно върху това, че обединяването на парцели не е толкова лошо. То не нарушава собствеността на дребния собственик, точно обратното. По този начин той повишава стойността на своята земя, след като естествено се проявят механизми, които защитават негови интерес. Естествено, че има много противници на тази идея. Тъй като тя е много обременена с политика и идеология, естествено, че ще има противници, които ще кажат, че това е нарушение на така, интересите на частта собственост, как така ние ще се обединяваме. Със сигурност това ще възпрепятства възприемането на тази идея в нейната дълбочина. Но пак повтарям, първите проекти, ние не смятаме, че тези проекти трябва да бъдат задължителни. Един, с което ние очакваме с законовите промени, да се облегчи такова обединяване, да се случат първите реални 5, 6, 10 пилотни проекта, и аз съм убеден, че това ще генерира достатъчно интерес от другите дребни собственици, те да участват в такива проекти. И евентуално един втори етап, било след 10 години, това да бъде вече въведена норма. Тоест, че трябва да има вече такова обединяване на собственост. Естествено, че трябва да има промяна в закона за собствеността и ползване на земеделските земи, приложенията към закона, в множество други закони. Естествено, изцяло нов закон за комасацията, което ние смятаме, че към 2010-2011 при така решителност, най-вече решителност и добра воля на съответния министър на земеделието, било настоящ или по-вероятно следващия, който ще бъде следващи избори, с ясна сметка за отговорната роля и задача да залепим тази счупена чиния на земеделието, защото ние реално имахме една прекрасна чиния, условно казано образно, а това е нашата земя, раздробихме на малки парченца. Колкото те малки парченца си ги въртим помежду си, те пак ще останат малки парченца. Единственият начин пак да имаме една ценна чиния е да ги залепим отново. А това залепене става чрез обединяване.